Здравейте, аз съм Робокоп и днес ще снимам на Clash Royale. Сега може би ще се опитам да кача пета, но не знам дали ще успея. Ето сега такова. Това тук е смешно. Има пеката. Лошо. Ха-ха-ха. Този бил пета, бе. Каза човекът девета. Мини петка. Ужас. Това не беше много умно от моя страна, но... О, не! Стига, бе! Нищо аз го взимам, така не е страшно. Извинявайте, ако не говоря много, но когато играя и не мога толкова много да играя да говоря, за това от 7 лева. Ама защо всички използват Фурнанс? Карл, всички ли използват тази спека? Вау, този колко е силен. Хайде, бай, принц. Ай, този колко е силен. Аз битка, не знам, може би ще загубя, но... Много съжалявам, ако е лошо качеството. Пеката ще ми вземе смисъла. Моя плейт. За малко ще спрем клипчето, защото отивам до тоалетна.
Така, сега продължаваме нашето видео. За малко го пауза. Здравейте, ето пуснах тук. Малко беше шумно, за това го пазвам. Забравих да спомена, че в момента тръгна нови игри за да ви показвам. Да. И сега ще го пазвам докато се изтегли. Така, изтеглих я и после, след този епизод ще направя епизод на новата игра. Епизодът може би ще бъде 15 минути, некъде там. О, не. Уау, то сколко е силен. Опа. Защо там пуснах този балон? Това беше грешка от моята страна. Вау, то се добър. Сега целта ми само да се защитаваме и да убия по този начин. Малко ще бъде капано. Вече пък ще загуба и няма да бия. Да покажа този робокоп е 9-та арена. Не е така, защото тук няма тъп Сашко. Ти как се казва? Как искаш да ти? Александър? О, супер медикал чест, но... Ето, качих 5-та арена. Веднага ми се пада зап. Я пока и супер медикал чест. Уау. Ето, слагаме запа, но ще изчакам малко да го втигна и тогава не бързам за никъде. И това ще бъде от мен за Clash Royale. Довиждане, не стана 15 минути.